Здравейте, в този клип ще покажем приложение ICC след неговата актуализация и промяната на интерфейса, бутони, функционалност, меню. Да започнем с разглеждане на менюто. След като достъпим камерата и отворим настройките през бутона за зъбното колело, имаме възможност за промяна на доста настройки като цяло. Да разгледаме първо Basic Settings. Имаме промяна на име на устройството. Можем да завъртим изображението. Има бутон Left-Right за завъртане от ляво надясно и от горе надолу. Т.е. да камерата е монтирана в нестандартна позиция, да завъртим, че да получим нормалната позиция на изглед. Промяна на езика на самото мобилно приложение, интерфейса, скоростта на въртене, регулация на камерата, чувствителност при превключване на режимите дневен, нощен, нощен, дневен и силата на говорителя. Така. Това е най-общо в това меню. В следващото меню Storage Management имаме администриране на картата памет. Можем да изберем типа на работа, т.е. при запълване на картата да спре да записва или да започне да презаписва. Също така можем да видим капацитета на картата, оставащ капацитет и да форматираме картата. В меню Record Settings можем да активираме записа, съответно да изберем как да записва постоянно при 24 часа или Alarm Record, което е при алармено събитие или детекция на движение. Избираме дължина на записа, колко да бъде дълъг самия клип, който ще прави камерата, дали да записва звука, аудиото, качество на записа и съответно в какъв режим да се записва в HD или SD. В меню Smart Alarm правим конфигурацията за засичане на движение. По подразбиране то е включено с активиран Human Detection или засичане на човешко движение. Конфигурацията може да бъде засичане на човешко движение с показване на самото движение, като има възможност да се направи зона, в която да е активна настройката или да се начертае линия, която да бъде пресечена, съответно да активира тази настройка. Камерата позволява при засичане на човешко движение да прави и видео и снимка. Може да се коригира периода на записване. Друго подменю Advanced Settings, в него има настройки за изображението и Motion Tracking Switch, което означава за активация на настройката за автоматично проследяване, ако самата камера позволява такова. В същото меню се появява и настройка за чувствителност на засичане. Предпоследната част от настройките е Add to Desktop, бутон, който се появява на екрана на телефона за бързо достъпване на камерата. И последната част About Device. Тук се намира QR кода за шерване на устройството или споделяне към други потребители, други профили. Намира се информацията за софтуерната версия и потребителя. Така. В главния екран, когато наблюдаваме камерата, имаме изображение от нея, имаме
3 реда с бутони или няколко реда, общо казано. Cloud Storage е частта от менюто, в която можете да преглеждате направени от вас записи в облачната услуга на производителя. В случая ние нямаме активирана такава. В втората икона Strobe Light and Audio Alarm, там можем да конфигурираме режима на диодите, какви да бъдат: постоянно бели или Full Light, Infrared Vision, Infrared Night Vision е настройката, която активира инфрачервените диоди или черно-бялото изображение през нощта. По подразбиране всички камери, които имат и бели и инфрачервени диоди, са на Double Light Alert, което означава, че когато няма никакво движение, камерата работи в инфрачервен режим или черно-бяло, и когато засече движение, активира бялата подсветка. Оставаме си на този режим. Имаме настройка на чувствителността на засичане на движение от ниска до най-висока, по подразбиране средна. Има възможност да се настрои и това колко време да светят диодите при засичане на движение. Периодът е от 5 до 120 секунди, по подразбиране те са 60. И последно, като настройка е да изберем при какво движение да се активира. По подразбиране е избран Human Detection или човешкото движение. Следващата част от менюто е PTZ или управлението на камерата. На екрана се появява джойстик, който джойстик ни позволява да управляваме камерата, стига тя да има тази възможност. Motion Tracking, това е настройката за автоматично проследяване на движещи се обекти. По-рано активирахме тази настройка, избрали сме чувствителност. Day Time, това е настройка, която оказва времето, в което камерата да стои в позицията, в която е свършило движението. Тоест, камерата има зададена една позиция, която се задайва през Set as Diamond Point. Това е позицията, която е изходната, така да се каже, след движение камерата да се връща на тази позиция, която сме задали. Задава се от бутона Set as Diamond Point. Diamond Time се конфигурира колко време да стои след края на движението на позицията, в която е свършило движението. Подразбиране е 5 минути. Избираме, да кажем, 30 секунди. Например, свършва следенето на движение и в този момент, след 30 секунди, камерата се връща в изходната си позиция, която сме направили. В меню Favorites можете да зададете автоматични любими точки, на които да имате запаметени позиции и при избиране на една от тях камерата автоматично да отиде там. В Cruise Control можете да направите автоматични точки за въртене, които да обхождат един район без друга намеса. PTZ Reverse, имате възможност да коригирате посоките на въртене от бутона от меню PTZ. Up-down, т.е. нагоре-надолу, left-right, наляво-надясно. В меню Playback можете да възпроизвеждате направени записи на вашата SD карта в случая или през Cloud облак. Това нещо се избира от този бутон. По подразбиране търси от SD карта. Можете да изберете период на търсене като ден, месец, година и съответно час. И последната част от менюто е известията при засечено в случая човешко движение. Намират се в Message.
самата камера позволява да се гледа с две резолюции, ниска и висока. Съответно, според скоростта на вашия интернет, можете да изберете SD ниска резолюция с съответно по-малко генериран трафик, по-бавен интернет позволява да наблюдава камерата, и вече HD с по-високо качество на изображението и с по-голям генериран трафик. Можете да заснемате и скриншоти като снимки или видео файлове, които ще бъдат съхранени в мобилното приложение, съответно и в галерията, и могат да бъдат споделяни на други потребители. Последното нещо, което ще покажем, е това как да споделяте камерата към други потребители. Това става като се върнете в основния екран в приложението, избирате съответната камера, която искате да споделите, избирате бутон Share. Тук имате възможност да изберете кои опции и възможности на камерата да споделите с другите потребители. Можете да изберете няколко на брой определени, които вие решите, или да изберете всичките с бутона Share All. Начините за споделяне са два. Въвеждате Account Share, избирате и въвеждате името на потребителя, телефонния му номер или имейла, с който се е регистрирал в приложението, или съответно избирате бутона Share QR код, който QR код се генерира, валиден е няколко минути и може да бъде предоставен като снимка, изпратен чрез Viber, Messenger или друго приложение, или да бъде сканиран директно от екрана на телефона. Разгледайте и другите ни клипове за инструкция. Ако имате въпроси, сме на ваше разположение.